Как процедираме ние, когато взимаме размери за опънати тавани? И така, информация за клиентите, които искат да си сложат опънати тавани и не знаят как ще стане, какви като цяло следващи са стъпки. Ние идваме най-винаги най-накрая, когато и пода вече готов може да бъде, и стените и така нататък. Но главно стените и всичките чупки. Защо? За какво става въпроса? Пример, тази кухня. Преди месец бях тук на оглед, взех размерите, а и тази ниша беше 150 санта. Сега я гледаме, сега тя е 100. Се получава, нишата я увеличиха насам. Тя трябваше да бъде до тук някъде и я увеличиха. Аз пуснах в изработка платното. Платното е тук допря. Виждате ли как сега? И сега въпрос. Как да стане платното? Сега майсторите ще кажат, нали, на мястото можеш да го перекроиш, да го направиш. Ама защо да се занимавам с това нещо? Това е допълнително време. Това е, да нямам харпун, да нямам, не знам, нещо, някакви консумативи. Разбирате ли за какво става въпроса? Финално аз идвам и измервам по всичките стени, по всякаква чупка. А и тази чупка примерно е 10, тя трябва да умре 10. Ако тази ниша е 20 или 150, тя трябва да умре 150. Идваме и правим оглед, замер за всичките помещения, според помещението, всичкото да е точно. Защото по друг начин няма как да стане. Сега половина час пак трябва да убиеш на това нещо. Като сега е това нещо, на мястото да го изрежеш, да го изпъниш по някакъв начин. Разбира се, ще се намерят хора, които много знаят, много говорят, но като цяло това е много време отнема. И плюс, да го кажем така, аз си планирам едно време на монтаж и то там половина час и всичкото набягва. Но като цяло разказвам, се занимаваме с опънати тавани на цяла България. Много казват хора, че правим някаква лудница, но такива сме ние. Се занимаваме с лудни истории. с луди истории. И това е. Ехо Силинг за вашия дом. Държим връзка.